Здравейте, приятели! Вие сте с мен, Deft1 BG. Следващата игра, която записвам в канала, ще бъде League of Legends. Бях пуснал един клип преди известно време, както споменах в предните си клипчета. За жалост обаче, поради факта, че бях пуснал музика за фон, така да се каже, YouTube ми блокира видеото заради авторски права. Никаква идея как е разпознал точно коя песен е звучала по това време, че самата песен съм нямал авторски права да я ползвам. Затова общо взето ще записвам League of Legends с музиката от играта. Така. Ще направя един арам, като за момента ще пусна Monitor Capture, защото OBS поради някаква причина не иска да записва картина от лънчера, но като тръгне играта няма проблем. Естествено. Ще направя една игра на арам, като за начало. След това ще направя някой друго клипче на нормал. Може и ранг дори. Ще видим. Но като за първо клипче, нека да е арам. Този мод, като си спомня, като го пуснаха, беше толкова забавен, сега като че ли чак толкова хора не го играят. Също беше и с Dominion. С моите приятели, с които се разцъкваме League of Legends, се спукахме да играем Dominion, когато излезе, а сега само дори да им спомена Dominion. Всеки и така нататък. Хайде де, ще избере ли игра? Естествено и сега ще ме пусне с Леона. В корсе, ето се вика. Ако иска да се слапнем. Защото на арам да играеш с такъв тип герой е меко казано тъпо. Като видя Леона или Одир и репикваме. Вейн. Добре, Вейн е по-добре. Определено по-добре. Само да не лефне някой. Така, никой не лефна. Скоро ще пусна някой друго клипче на Hearthstone също така, дори още утре. Секунда, така, сега да махна Monitor Capture и да вкараме само Game Capture. Интересно, защо като тръгне да зарежда и като тръгне самата игра вече да си върви, няма никакъв проблем, но самия клиент не иска да го засича, ако съм го задал през Game Capture на OBS-а. Затова ползвам
декстоп, монитор capture, все тая декстоп, монитор capture. Така. Другото, което сега се сещам, понеже ме питаха мои приятели, защо съм си сложил wallpaper от Battlefield 4, а не съм стримвал и не съм записвал клипчета на Battlefield 4. Ами, по простата причина, че OBS бродкастъра, програмката, нещо не иска да засече. Секунда само. Така. Да намаля малко звука. Все пак. А той е понамален. Добре. Да пуснем музичка тогава. Така. Секунда да си купя айтеми. Ще се върна обратно. Да не съм пускал клипчета на Battlefield 4, защото AMD изкараха прословутия си, как да го нарека, като не графичен енджин, ами рендър. Както DirectX в момента версията му 11 има повечето игри се рендърват през DirectX. Повечето игри се рендърват пред DirectX, само че аз съм си пуснал въпросния мантъл, защото съм с процесор на AMD и с видеокарта на AMD. И фреймрейтовете, които получавам, са 2 пъти повече, отколкото през DirectX. Обаче, тук идва проблема с OBS-а. В момента OBS-а не може да записва клипчета, ако са пуснати през мантъл. Тъпото в случая е, че в началото, като си правех опити преди още да пусна самия канал, бях направил няколко опита и OBS-а успяваше да покаже видео от Battlefield, въпреки че през Mantle, защото го бях пускал на Windowed Mode. Обаче, изведнъж спря дори през Windowed Mode да записва, затова разрових се малко из форумите на OBS-а и се оказа, че това е проблем, който за който автора на OBS е наясно и с някоя следващата версия ще го оправи и просто чакам версия на OBS, която ще може да записва и Mantle и естествено ще пускам клипчета и от Battlefield 4. До тогава всичко друго, което не ползвам Mantle. Не мога да се вредя за фраг тук. Общо взето треша, който хване, GG.
Не е с лошо, Касадин не е с лошо. Взе да нещо ги тролва тук, хили се като ненормален. Добър опит, но... Lee Sin. Nice try. I hear the innocent cry. Ей, кил! Успях да взема кил. Тази Тристана не очаквах. Тук нямаше Blade of... А, не, има имаше си Blade of the Ruined King. Нещо съм се объркал. Тристаната на AP ли се прави? Не, на AD. Малко е късничко и почват да ми се затварят очите. Дали ще оцелее? Да, май ще оцелее. Не, няма да оцелее. Прекалено много DPS. Както казах, Треша, ако успее да хване някой... Game over.
Имаме много полка. Да нахраним порото. Толкова се настакнаха, че не можах да ударя по когото трябва по дяволите. Пък и не внимавах много. In the dark, all is laid. The dark should fear me. Evil lurks around every corner. Всичко живо отгоре ми. Should fear me. Nice ulti. От половин час пред блока има някакви кучета, дето не знам какво са се разлаяли. Не, много дразнещо. Чувам ги чак през слушалките. Фак. Не успях да тъмбълна.
Тук се получи добре, успяхме да вземем Тристаната, но... Калето... Не успяхме. След Фантом Дансера сметам да направя един Last Whisper, малко деймидж. Clean up crew. Your team has destroyed an inhibitor. I hear the innocent cry out. The dark should fear me. Гати деймиджа. И какво беше това? Избутах я от себе си, тя се завъртя и ми направи деймидж при положение, че е далеч от мен вече. Хитбокс. Интересен хитбокс. The shadows are to be feared. Evil lurks around every corner. Тук се получи много добре. The shadows are to be feared. Миньоните ги довършиха. Ами, това беше първото клипче на League of Legends от мен. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре за клипчето, коментирайте и да не забравяйте да сабскрайбнете. За сега това е от мен. Чао, чао!